Здравейте, драги зрители на Поверително от кухнята. Аз съм Тодор Плочев и днес ще ви покажа питчици с извара и масло. За целта имаме 3 чайни чаши пресято брашно, една чайна чаша кисело мляко, една супена лъжица сода хлябна, една чайна чаша извара, една чайна лъжичка сол, 3 супени лъжици масло и 3 яйца. Като за начало ще сложим хлябната сода в киселото мляко и ще го разбъркаме по този начин. През това време ще сложим солта в брашното. Ще чукнем третия яйца предварително. Този начин. Ще ги разбъркаме. Изсипате киселото мляко. Почвате да разбърквате, като по-малко взимате от брашното. Слагаме и яйцата. Изключително лесна и бърза рецептичка, подходяща за закуска. Така, сега ще изсипем и продължаваме да бъркаме. Ето и изварата идва. Да не ми притеснявате, защото ще остане лепкаво. Ето по този начин. Си приготвил още малко брашно. То ще ви трябва за оформяне. Сега подготвил съвсем предварително
тавичка, която сме сложили хартия за печене. По-удобно и по-лесно е. И сме я намазали също предварително с масло. Ето по този начин. Взимате част от тестото. Малко е лепкаво, но да не ви притеснява, пак казвам. Формите ги в форма на питчици. Горе-долу е с такава големина. Тук оставяте разстояние между тях. Важно е, защото след малко ще ги оставим да си починат малко и да набъбнат леко, преди да ги сложим да се пекат. Следното ще сложим. Ето, това са питките в момента. Сега ще ги оставим да починат за 15-20 минутки. И след това ще ги сложим да се пекат. Ще се видим след малко. Ето ни отново. Минаха 15-те на минути. Питките вече са отпочинали и можем да ги сложим да се пекат. Сложете ги на горен и долен реотан на 180 градуса, като тавичката я слагате най-отдолу в фурната. Ето по този начин. Ще се видим отново след половин час. Ето, нашите питки вече са изпечени. Минаха 30 на минути. Сега ще ги извадим от фурната. И ще ги извадим в ето тази чиника. Ето ги, изпечени от всички страни. Изглеждат изпечени отвътре, меки и пухкави. Да ви е сладко. Това е всичко за днес от нас.
от екипа Поверително в кухнята. Не забравяйте да ни харесвате и да се абонирате за нашия канал Поверително от кухнята и също така посетете за още интересни рецепти и нашият сайт поверителнооткухнята.com. Всичко добро! До нови срещи!